Здравейте! Преди 4 месеца, на 27 август, се преместих да живея сама във Франция. Сега ще ви обясня цялата ситуация. Завърших френска гимназия и реших, че искам да уча в френско говоряща страна. Затова избрах Франция. Бях приета в 10 университета от 10 университета. И трябваше да избера къде искам да уча. Доста се колебах. Защо избрах Ница в крайна сметка? Първо заради морето. Обичам морето и се чувствам наистина вкъщи, когато живея близо до море. Така че може би това беше една от най-големите причини. И отделно градът е четвъртият по големина във Франция. Има много повече движение. Никак се не знам, просто ме грабна Ница. И дойдох тук. Абсолютно не си се представям на друго място в момента. Обожавам този град, обожавам хората, чувствам се наистина добре тук. Какво е да се преместиш сам в друга страна, където говорят друг език на 18 години? Трудно. Да, не беше лесно. Истината е, че аз пристигнах съвсем сама. Никой не ме е придружавал до Франция, искам да кажа, никой от семейството ми. Дори когато дойдох тук, не познавах абсолютно никого. Просто дойдох сама, намерих сградата на общежитието. Дори когато дойдох, договорът ми не беше пристигнал, бях го пратила по почтата от България, щеше да пристигна след мен. Буквално дойдох сама, от летището се хванах автобуса, пропуснах се спирката, после се връщах обратно, после вървях с куфара по едно нагорнище. През цялото време сама. Сама. На рецепцията долу обясних, че договорът ми не е пристигнал, че нямам къде друга да остана и че трябва да остана тук. Тази вечер. Веднага. Сега. Както и да е. Успях. Дадоха ми договор, подписах го наново и ми показаха стаята. Моментът, в който се видях стаята, беше чисто бяла. Всичко беше в едни найлони и нямаше... Приличаше на болнична стая, наистина. И само стоях, гледах стаята, гледах себе си. И си казах, вау, чакай малко, случва се. Тъй като нямах толкова 10 дни, за това нещо ще направя друго видео, че това е дълга история. Първата вечер спах света в покривалото за диван. Нямах дори одеяло, нямах нищо. Добре, че беше топло, но нямах толкова. Нямах абсолютно нищо, просто стоях света в тъмното и някак се заспах. Втория ден бях развълнувана. Реших да се поразходя, да видя какво има около общежитието. Реших да видя за какво става въпрос в района. Обаче все още преживяването е overwhelming. Не знам как да обясня. Разтърсващо. И не знаеш много наистина какво точно се случва, колко време ще останеш, дали ще се запознаеш с някого. Просто стоиш сам и си като, окей, тук съм. Вау, тук съм след толкова месеци. Наистина съм тук. И в същото време не знаеш какво мислиш и какво чувстваш. И тогава на третия ден дойде. Просто се събудих и плаках. Имах проблеми с документите, нямах диплома преведена, трябваше да си направя телефонен номер, да се пусна тока, всичко беше свързано. Тя е дълга история, пак казвам, ще обясня в друго видео, но имах доста проблеми. Надявам се, след колкото и време да гледаш това, Мария, все още да си във Франция и да си успяла да останеш тук след първата седмица и да си по-отговорна. И не виждах никакви решения на тези проблеми в близкото бъдеще. И в същото време съм сама и нямам към кого да се обърна. Искаш да докоснеш някого, искаш да прегърнеш някого. И да, имам телефон, обаче в същото време нямах и много къде да го зареждам. Така че беше доста тежко в началото, наистина. Но това беше третия ден. Просто стоях, плаках и казах, чакай малко. Това не може да продължава така. Нормално е, всеки трябва да го преживее по някакъв начин. Но след третия ден си казах край. Аз повече няма да плача, няма да страдам. Дошла съм, това е положението.
освен да се го направя хубаво в момента, нищо друго не мога да направя. И това, с което се заех, беше обзавеждането на стаята. Отделно се запознах с разни хора тук и там, докато се зареждах телефона в пералното помещение, понеже това е единственото място, на което можех да го зареждам. И запознавайки се с тези хора и ангажирайки се с разни задачи, забравих, че трябва да ми е тъжно по някакъв начин. Пък и то изобщо не трябваше да ми е тъжно, но нормално е, шок е. На 18 години съм, през живота си не съм живяла сама. И в един момент по свое собствено желание отивам някъде и въпроси като... Правилното решение ли взех? Какво ще правя, ако не ме хареса? Какво ще се случи, ако не успея да се валидирам семестъра? Макар, че дори още не бях започнала университет. Но както и да е, всякакви въпроси спрямо избора ми започнаха да ми изкачат в главата. И в един момент просто се казах, че аз или трябва да се абстрахирам и да погледна на нещата реално, че сега съм във Франция и че трябва да съм тук и сега. Или да почна да мисля за всички вероятности, за какво ще стане, ако съм в България, или бла-бла-бла-бла-бла. Знаете, такива работи. Аз реших да не страдам много за себе си, защото нямах причина преди когато да страдам, освен за самосъжаление, че съм далеч от семейството ми някъде сама. Обаче все тая, аз сама съм си го избрала и това, което исках, и си казах, да, може би е странно, може би е ново, но в същото време е нещо, което много исках. И е нещо, което имах нужда да направя. Да, намерих се, пак да казвам, приятели. Намерих се хора, с които да се чувам и да излизам. Всички бяхме в еднакво положение, всеки е дошъл от някъде самичък. Така че не се чувствах толкова сама, понеже бях в общежитие. Може би, ако бях някъде далеч в апартамент, тогава щеше да ми е по-тежко, но тъй като бях в общежитие, винаги срещах хора, които идваха и се нанасяха и забързваш някакви контакти с всички в началото. Така че да, беше хубаво, беше приятно. След този трети ден, както казах, в който страдах, нямах нито един ден, в който да ми е било тъжно за вкъщи, в който да съм плакала, че не ми е добре, в който да съм имала някакви проблеми. Това беше. Третия ден просто ми мина целият шок. Събудих се зле, заспах зле и на другата сутрин се събудих и сказах край. Това е, вече животът ми е различен. Приех го и бях толкова щастлива. Но никога не съм си мислила за вкъщи. За мен вкъщи не е място. За мен това са хората, които имаш, когато си вкъщи. Така че не съм страдала. Просто си казах, аз ще ги видя. Знаех, че след 2 месеца майка ми ще дойде заедно с баща ми и леля ми. И знаех, че след още 2 месеца аз ще се прибера в България за Коледа. Както ще се случи в момента. Ей сега. Чувството да се преместиш сам някъде, независимо дали са в друг град или държава, е разтърсващо. Това, което мога да кажа. Шок е. Аз пак казвам, дойдох сама на място, на което никога преди не съм била, без да познавам абсолютно никого. Просто дойдох. Защо го направих? Защото исках да го направя. Може би да остана в България ми се струваше прекалено лесно и наистина исках да се предизвикам и да видя дали мога да се справя някъде сама. И успях. На втория ден вече ходих по банки и говорих по телефона. Не знам с какъв френски съм го правила, тъй като в началото, дори аз и сега се притеснявам понякога да говоря, но в началото е малко шокиращо. И нито за момент обаче не съм си помислила, че мога да използвам английски. Казах се не само на френски, тъй като ми е по-трудно. И успях. Наистина успях. И съм щастлива, че го направих. Ако и вие искате да се преместите някъде сами, но се страхувате, няма от какво да се страхувате. В крайна сметка, рано или късно, трябва да станем независими. Така че колкото по-рано го направите, толкова по-добре за вас. Не съм напълно независима, но в момента съм 4-ти месец тук. И уча, имам вече взети изпити, имам оценки, които чакам да разбера. Работя. Станах детегледачка. Бях казала в едно видео, че искам да стана детегледачка. Ами случи се. И имам невероятни приятели до себе си. Наистина невероятни приятели. Ако сте ми гледали видеото от рождения ден или някое друго видео, може да видите, че наистина са страхотни. Имам и приятели, които живеят навсякъде около Европа, така че ще ходя да видя и тях. И животът е прекрасен. Да, така е. Сама съм. Тук съм. Беше шокиращо в началото. Беше малко страшно. Но в крайна сметка, ако не се предизвикваме и ако не излизаме от зоната си на комфорта, какво изобщо правим? Понякога на човек, за да му е хубаво, трябва да му е малко гадно преди това.
Винаги съм казвала, че трябва да има баланс във всичко, което правим. Така че дори да ми е било тежко в началото, в момента се чувствам добре и не мога да съжалявам никога за това нещо. Каквото и да се случи от тук нататък, това, което съм имала до момента, толкова много ме е променило и толкова много ми е дало, че аз просто съм благодарна и никога не мога да кажа, че съжалявам, че съм напуснала България или нещо такова, защото аз не съм напуснала България. Аз съм България, България в мен, България в езика ми, България в цялото ми същество. Не мога да напусна България, дори и да искам. И на всичкото отгоре все още съм в Европа, на 2 часа самолет от вкъщи съм. Нищо, че не се прибирам в продължение на месеци. И да, това е. Благодаря ви, че останахте с мен до края. Сега ви пожелавам приятен ден и чао!